голва, кони, кони приказкочете. Ви напомним да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони приказкочет. Благодаря ви предварително за отделеното време. Пътешествията на Галивер, Джонатан Суифт. Част 2, глава 5. Няколко приключения, които се случиха с автора. Екзекуцията на един престъпник. Авторът показва мореплавателското си изкуство. Животът ми щеше да протече твърде щастливо в тази страна, ако поради древния си ръст не бях претърпял няколко смешни и неприятни злополуки, за някои от които ще се опитам да разкажа. Глъм Далклич често ме носеше в дворцовете градини в по-малката ми кутия. Понякога ме извеждаше от нея и ми издържеше в ръка или пък ме поставяше на земята, за да походя. Спомням си как един ден преди джучето да напусне кралицата, то ни последва в градината. Когато гледачката ме постави на земята и ние с него се случихме наблизо един до друг, недалеч от няколко ябълкови дървета, джучета, кой ми караше да прави остроумието си с глупашки намек за неговия ръст и този на дърветата, а думата случайно се използва в техния език, както и в наша и за дървета и за хора. Злобният пакостник обаче изтебна случая, когато се разхождах под едно от дърветата, за да го разтърси точно в главата ми, при което десетина ябълки, всяка голяма колкото бристолско буре, нападаха наоколо, една ме удари по гърба, както случайно се бях навел и ми просна на земята по корем. Но иначе не пострадах, а на джучето простиха по мое искане, защото аз го бях предизвикал. Друг ден Глъм Далклич ме остави на гладката зелена морава, за да се забавлявам, докато тя се разхождаше наблизо с гувернантката си. Междувременно внезапно заваля толкова силен град, че веднага ме повали на земята. А докато лежах, градушката така жестоко ме заудря по цялото тяло, като че ли ме замерваха с тенисни топки. Аз обаче успях да пропълзя и да се скрия, като легнах по очи от към защитената страна на широка леха с мащерка. Но бях толкова натъртен по цялото тяло, че 10 дни не можех да изляза. Това няма нищо чудно, защото при положение, че природата в тази страна спазва същите си отношения, както във всичките си процеси, едно зърно оград е почти 1800 пъти по-голямо от подобно зърно в Европа. А това мога да твърдя въз основа на опита си, тъй като от любопитството ги претеглих и измерих. Но в същата градина ми се случи още по-опасно премеждие. Малката ми приятелка отиде в другия край на градината с гувернантката си и няколко нейни познати дами, смятайки, че ме оставила на сигурно място. Често я молих да ме оставя сам, за да мога да се отдам на собствените си мисли. А кутията ми не бе взела, за да я избегна неудобството да я носи. Докато я нямаше, беше твърде далеч, за да може да ме чуе, бялото ловджийско кученце, което принадлежеше на един от главните градинари, се вмъкна случайно в градината и попадна близо до мястото, където се намирах. Кучето тръгна по дирята, дойде право при мен, вземе в уста и стича веднага при господаря си, въртейки опашка и леко ме остави на земята. За мое щастие, то беше тъй добре обучено, че ме носеше между зъбите си, без ни най-малко да ме нарани, дори без да скъса дрехите ми. Но горкият градинар, който ме познаваше добре и беше много добре разположен към мен, ужасно се изплаши. Той леко ме взе в двете си ръце и ми попита как съм. Аз бях толкова смаян и задъхан, че не можех да продумам. След малко се окопитих и той благополучно ме занесе при малката ми гледачка, което вече се беше върнала на мястото, където ме бе оставила. Тя ужасно се разтревожила, като не ме намерила там и след като не съм се обадил, когато ми викала. Строго смъмри градинаре заради кучето му, но цялата работа бе потулена и изобщо не се разчуи с кралския двор, защото девойката се боеше от гнева на кралицата. А честно казано, що се отнася до мен, смятах, че доброто ми име ще пострада, ако тази история тръгне от уста на уста. Здравейте, мили приятели! С удоволствие ви съобщавам, че имате вече възможността да слушате литературните произведения от канала Кони и приказкочет, първи, преди всички останали. Как да направите това? Натиснете бутона Стани член.
Така ще можете да подкрепите финансово вашият любим канал за слушане на книги. Средствата ще бъдат използвани за закупуване на техника за подобряване на качеството на клиповете на канала. Благодаря ви, че лайквате и се абонирате за канала ми. Това пример ще накара Глъмдал Плич твърдо да реши за бъдеще да не ме изпуща из очи. Отдавна вече се боях от подобно решение, затова скрих от нея някои дребни злополучни приключения, които имах, когато се случваше да остана сам. Веднъж една каня, която се видеше над градината, върхлетя върху ми, и ако не бях смело извадил сабята и не бях изтичал да се скрия под една дебела решетка за привързване на плодни дръвчета, непременно щеше да ме сграбчи в ногтите си и да ме отнесе. Друг път се изкачих на върха на прясно изровена кратичина и паднах чак до врата в дупката, през която животното бе хвърлило пръста. А после измислих някаква лъжа, която не си струваше да запомним, за да обясня как съм си изпоцапал дрехите. Също така се счупих десния пищял, когато случайно се спънах и си ударих в черупката на един охлюв, както се разхождах сам и мислих за бедната Англия. Не мога да кажа, радваше ли ме или ме унижаваше нещо, което забелязах по време на тези самотни разходки, че по-малките птички сякаш не се бояха от мен, а подскачаха наблизо, търсейки черви и друга храна. С такова безразличие и чувство за сигурност, като че ли изобщо нямаше някой наблизо. Спомням си как един дрозд имаше достатъчно доверие да клъвне с човката си от ръката ми парче торта, който Глъмдал Плич ми беше дала за закуска. Всеки път, когато гледах да ловя някои от тези птици, те смело се защищаваха, като се опитваха да ме клъвнат по пръстите, които гледах да държа далеч от клюновете им. След това отскачаха назад съвсем безучастно да си търсят черви или охлюви, както преди. Но един ден се сила запратих една дебела тояга и толкова точно улучих едно конопарче, че го съборих и като го стиснах за врата с две ръце, затичах се победоносно при гледачката си. Обаче тъй като птичката бе само зашеметена, тя се съвзе и ми заудря с кривата си от двете страни на главата и по тялото, макар че я държах с опънати ръце и тя не можеше да ме стигне с ногтите си, безброй пъти ми идеше да я пусна. Но скоро един от слугите ме отърва, като изви врата на птичето. На следващия ден по заповед на кралицата ми го сготвиха за обяд. Това конопарче, доколкото си спомням, беше малко по-голямо от английски лебед. Придворните дами често канеха Глъмдал Клич в апартаментите си и искаха да ме взима и мен, да имат удоволствието да ме видят и пипнат. Често ме събличаха гол коленичък и ме поставяха излегнат с цял дължина върху гърдите им, от което много се отвръщавах. Защото право да си кажа, кожата им издаваше много гадна миризма. Не го споменавам, за да обидя тези превъзходни дами, към които изпитвам най-голямо уважение. По-скоро считам, че обонянието ми бе по-чувствително съразмерно с дребния мирис и че тези знатни дами бяха толкова привлекателни за любовниците си и една за друга, колкото са хора със същото обществено положение у нас в Англия. И все пак аз понасях по-лесно естествената им миризма, отколкото миризмата на парфюмите им, от която веднага загубвах свяст. Не мога да забравя как един близък мой приятел в Лилипутия си позволи да се оплаче от силната миризма, която съм издавал през един топъл ден след дълга разходка. Макар това отношение да не се различавам от повечето мъже, но предполагам, че обонянието му бе толкова чувствително по отношение на мен, колкото моето по отношение на тукашните хора. По този въпрос съм длъжен да отдам заслуженото на моята господарка, кралицата, и на гледачката ми, Глъмдал Клич, които бяха толкова благоуханни, колкото коя да е дама в Англия. Когато гледачката ми ме носеше на гости от тези придворни дами, най-неприятно ми беше това, че те се отнасяха към мен съвсем безцеремонно, като към някакво съвсем незначително същество, защото се събличаха голи и си слагаха ризите в мое присъствие, а мен поставяха на туалетните си маси пред голите им тела, което съвсем не беше съблазнителна гледка, нито пък пораждаше у мен други чувства, освен ужас и отвращение. Кожата им гледана отблизо изглеждаше груба и неравна, различно цветена с венки тук-таме, големи като копания, от които висяха косми, по-дебели от канап. Да не говорим за останалите части на телата им. Освен това, те ни най-малко не се свиняха в мое присъствие да изпущат всичко, което бяха изпили, а то бе поне 100 галона, в съд, който побираше към 800 галона.
Най-хубавата между тези придворни дами и едно приятно, весело 16 годишно момиче, понякога ме слагаше да възседне една от цицките и измисляше и други развлечения, за които няма да дам особени подробности, като моля читателя да ми извини. Но на мен ми беше толкова неприятно, че настойчиво помолих Глън Далклич да намери някакво извинение, за да не се срещам повече с тази девойка. Веднъж един млад господин, който беше племенник на гувернантката на моята гледачка, дойде и взе да обещава и двете да отидат на една екзекуция. Щяха да налагат смъртно наказание на човек, убил един близък познат на племенника. Той успя да убеди Глън Далклич да отиде с тях колкото и дни се щеше, тъй като тя по природа беше милостива. А що се отнасяше до мен, макар да ненавиждах подобни зрелища, все пак любопитството ми изкушаваше да видя нещо, което смятах, че сигурно ще бъде изключителна гледка. Злодея бе вързан на стол върху издигнат за целта ешафот. Главата му тресеха с един удар на сабя дълго около 40 фута. От верните артериите бликна такава огромна струя кръв и то толкова нависоко, че тук като шуртеше големият фонтан във Версай, не би могъл да се мери с нея. А когато падна на ешафода, главата така отскочи, че се сепнах, макар да бях най-малко, на цяла английска миля разстояние. Кралицата, на която често говорих за морските си пътешествия, която използваше всеки повод, за да ми развлича, когато бях натъжен, ми попита дали умея да поравя с пътноходка или да гриба и дали като погреба малко това не би било полезно за здравето ми. Отговорих, че умея и едното и другото, защото макар да бях нает на кораба като хирург и лекар, все пак често, когато се налагаше, работех като прост моряк. Но съвсем не ми беше понятно как бих могъл да гръба в тяхната страна, където и най-малката лодка за един човек беше колкото наш първоразряден боен кораб. А след какъвто аз бих могъл да направлявам, не би оцелял в никоя тяхна река. Нейно величество каза, че ако направя чертежите на лодка, собственият и дърводелец щял да я изработи, а тя щяла да намери място, където да мога да я карам. Дърводелецът беше изварено изкусен майстор и по мои указания за 10 дена направи плътноходка всички и такелаж достатъчно голяма, за да може свободно да побере 8 европейци. Когато лодката беше готова, кралицата толкова се зарадва, че изтича при краля, понесла я за предната си пола. Кралят нареди да я поставят съд с вода и аз да вляза в нея, за да я изпитаме, ала там не можех да греба с двете весла по липса на място. Кралицата обаче бе намислила друго. Тя заръча на дърводелица да изработи дървено корито дълго 300 фута, широко 50 и дълбоко 8 фута. След като добре го катраносаха, за да не тече, поставиха го на пода край стената в една странична дворцова зала. На дъното му имаше кран, за да се изпуска водата, когато се замърси, а двама слуги лесно можеха да напълнят коритото за половин час. Тук често гребях за собствено развлечение и за да забавлявам кралицата и придворните и дами, които намираха умението и пъркавината ми за много забавни. Понякога вдигах платната и тогава нямах друга работа, освен да управлявам лодката, докато дамите правеха вятър с витрилата си. Когато те се изморяваха, няколко пажове издуваха платното ми, като духаха с уста, а пък аз показах майсторството си, обръщах кормилото ту надясно, ту наляво, както си исках. Когато се наситех на това забавление, Глън Далклич занасяше лодката ми обратно в килера и закачаше на един пирон да съхне. Здравейте! Сега ще отговоря на въпроса ви. Защо да натиснете бутона «Стани член»? Съществуват 4 категории членства в зависимост от вашите интереси. Стихотворения, приказки, разкази и книги. Всяко едно ниво е надграждащо и включва предимствата от предишните. Цените са съвсем символични за месец, но така пък ще имате уникалната възможност да слушате и гледате първи, преди всички останали и да обсъждаме всичко по канала и произведенията. Не ви остава място за чудене. Намери бутона горе в дясно, стани член, натисни и виж подробностите. Благодаря ви, че лайквате и се абонирате за канала ми.
Веднъж, когато щях да греба, случи ми се премещие, което за малко не ми струва живота. Един от башовете ме постави лодката ми в коритото. Говерамката, която се грижеше за Глъм Далклич, най-любезно ме вдигна, за да ме постави в лодката, но стана така, че се изплъзнах от пръстите и щях неизбежно да падна на пода от 40 фута височина. Ако по някаква невероятна щастлива случайност не се бях закачила за една голяма кърфица, забодена в кросажа на тази добра жена. Главичката на кърфицата мина между ризата и колана на панталоните ми и така увиснах във въздуха, закачен за кръста, докато Глъм Далклич ми се притече на помощ. При друг случай, един слуга, чието задължение беше на 3 дни да пълни коритото ми с прясна вода, прояви небрежност, като остави една огромна жаба, която не бе забелязал, да се изплъзне от кофата му във водата. Жабата се спотайваше, докато ме поставиха в лодката, но като съзря удобно място, където да постои, покатери се на нея и толкова силно я наклони на една страна, че ме принуди да я уравновесявам с цялата си тежест от към другата страна, за да не се обърне. След като се качи, веднага направи скок колкото половината дължина на лодката, а после над главата ми изкача напред-назад, оплесквайки с противната си суса лицето и дрехите ми. Едрите черти на лицето я правеха да изглежда като най-безобразното животно, което човек може да си представи. Аз обаче помолих Глъм Далклич да ме остави сам да се справя с нея. Доста дълго я утрех с една от веслата и най-накрая накарах да скочи от лодката. Но най-голямата опасност, която съм изживявал в това кралство, бе предизвикана от маймуна, собственост на един от служащите в кухнята. Глъм Далклич бе заключил в дрешника си, а тя излезе някъде по работа или на гости. Тъй като времето бе много топло, оставиха прозореца на дрешника отворен, отворени бяха и прозорците и вратата на по-голямата ми кутия, която обикновено живеех, защото беше по-обширна и по-удобна. Както си седях спокойно замислен пред масата, чух как нещо тупна на земята през прозореца на дрешника и заподскача насам натам, при което макар и доста стреснат, се осмелих да погледна навън, без да мърдам от мястото си. И тогава видях това игриво животно да подскача нагоре-надолу, докато накрая стигна до моята кутия, което ми се стори, че разглежда с голямо удоволствие и любопитство, надничайки през вратата и през всеки прозорец. Но толкова се изплаших, когато видях, че маймуната си подаваше главата от всички страни, че загубих самообладание и не се сетих да се скрия под леглото, както много лесно можех да сторя. Известно време маймуната надзъртеше, брътвеше нещо и се хилеше, докато най-после ме забеляза и протягайки лапа през вратата, както прави котка, която си играе с мишка, макар неспирно да се местих, за да избягам, маймуната най-накрая ме грабна запешена. Палтото ми, дебело и здраво, понеже беше направено от тамошен копринен плат, и ме измъкна навън. Тя ме вдигна с десния си преден крак и ме държеше тъй, както дойка държи дете, което ще кърми. Досущ, както съм виждал подобно животно да прави в Европа с някой котенце. А когато се опитах да се съпротивлявам, тя ме стисна толкова здраво, щото сметнах да по-благоразумно да й се подчиня. Имам всяко основание да вярвам, че маймуната ме взе за малко животно собствения вид, тъй като често ме погалваше нежно по лицето с другата си лапа. Нейното забавление бе прекъснато от някакъв шум при вратата на дрешника, сякаш някой я отваряше. И тогава тя внезапно скочи на прозореца, през който беше влязла. Оттам на ламаринения покрив и на улуците, като ходеше на три крака и ми държеше с четвъртия, докато се покатери по покрива току-до нашия. Чух как Глъм Далклич изпищя в момента, когато маймуната ме измъкна през прозореца. Горкото момиче беше почти обезумяло в този край на двореца. Настъпи суматоха и врява. Слугите се разтичаха да донесат стълби. Стотица хора във вътрешния двор видяха как маймуната, седнала на върха на един покрив, ме държи като бебе. С едната си предна лапа и ме храни с другата, пъхайки в устата ми храна, която бе изтискала от едната от бузите си. Как ме потупваше, когато отказвах да ям, при което мнозина от насъбралото се долу простолюдие прихнаха в смях. Пък и аз не смятам, че би било справедливо да ги опрекваме, защото без съмнение това представляваше изнаредно смешно зрелище за всеки го, освен за мен.
Някои се пратиха нагоре камъни, надявайки се да накарат маймуната да слезе, но строго им забраниха да я замерват, защото имаше голяма вероятност да ми спукат черепа. Сложиха стълби и няколко души се изкачиха по тях, като забеляза това, като се видя обкръжена почти от всички страни и като не можеше да тича достатъчно бързо на три крака, тя ме пусна на върха на покрива и побягна. Там останах известно време на 500 ярда от земята, очаквайки всеки миг да ме отнесе вятърът или да се подхлъзне, защото ми се виеше свят и да се изтъркуля от върха до стрехата. Но един добър момък, прислужник на моята гледачка, се покатери по покрива и като ме постави в джоба на панталона си, благополучно ме смъкна. Здравейте, приятели! Натиснете бутона Стани член. Срещу минимална такса, според вашите интереси и времеви абонамент, ще получите страхотен бач и предимството да сте сред първите слушатели на новите качвания. Бачът е признание за лоялни почитатели и се променя в зависимост от продължителността на членството. Благодаря ви, че лайквате и се абонирате за канала. За малко не се задавих от тази гадост, която маймуната бе изтикала в гърлото ми, но милата ми гледачка измъкна от устата ми си гличка и тогава почнах да повръщам, от което почувствах голямо облегчение. А това омръсно животно толкова ме бе притискало в ребрата, че бях силно контузен и се чувствах тъй омаломощен, защото бях принуден да лежа две седмици на легло. Кралят, кралицата и всички царедворци всеки ден пращаха някого да се осведомява за здравето ми, а нейно величество ме посети няколко пъти, докато боледувах. Убиха маймуната и бе издадена заповед никой да не държи подобно животно в двореца. Когато след оздравяването си, отидох при краля да му благодаря за оказаното ми внимание. Той весело започна да ме задява за това приключение. Попита ме за какво съм мислил и разсъждавал, докато съм лежал в лапата на маймуната, дали ми е харесала храната, която тя ми е дала, и начинът ти да ме храни, и дали свежият въздух на покрива и изострил апетита ми. Поиска да му кажа какво бих направил при подобни случаи в родната ми страна. Обясних на негово величество, че в Европа нямаме маймуни, освен онези, донесени от далечни страни като някаква рядкост. А те са толкова малки, че ако се осмеляха да ме нападнат, бих могъл да се справя с десетина наведнъж. А колкото до чудовищното животно, с което напоследък се бях борил, то действително беше голямо колкото слон, ако страхът не ми бе попречил да разсъждавам, щях да използвам сабята си. Същевременно се придадох свиреп ви и стиснах дръжката на сабята. Когато маймуната посягаше към мен и може би щях да й нанеса такава рана, че тя да отръпне лапата си много по-бързо, отколкото я бе протегнала. Тези думи изрекох с твърд глас, като човек, който държи храбростта му да не бъде поставена под съмнение. Словото ми обаче предизвика бурен смях и въпреки уважението, дължимо на негово величество, приближените му не успяха да държат смеха си. Това ме накара да осъзная колко безмислено е човек да се стреми да придържа достоинството си пред хора, на които изобщо не е равен и с които не може да се сравнява. Въпреки това, след завръщането си в Англия, често срещам случаи подобни на моя в онази страна. Когато някой нищожен, презрян негодник без следа от благороден происход, хубост, ум и здрав разум, си позволява да важничи и да се слага на равна нога с най-високо поставените личности в кралството. Не минаваше ден да не развеселявам кралския двор с някаква смешна история, а Гламдал Клич, макар че много ме обичаше все пак, бе достатъчно дяволите да обажда на кралицата, щом извърших някоя смехория, която тя смяташе, че би забавлявала нейно величество. Веднъж момичето бе неразположено и говернантката я заведе да подиша чист въздух на 1 час или 30 мили извън града. Те слязоха от каретата близо до пътечката между две ниви. А когато Гламдал Клич остави на земята кутията ми, аз излязох да се поразходя. На пътеката имаше кравешко лайно и кой ме караше да изпитвам силата си, като се опитам да го прескоча. Затичах се, но за нещастие не скочих достатъчно далече и се озовах до колене точно в средата му. Изгазих до пътеката доста трудно и един от
Кейти ме поизбърса с носната си кърпа, защото бях безобразна и споцапан. Гледачката ми ме затвори в кутията, докато се прибрахме от дома, където кралицата скоро научи за случката, а лакеите разпръснаха новината из кралския двор, така че следващите няколко дни всички се забавляваха за моя сметка.